Ето го. Добър Здравейте, вечер. здравейте, здрасти на теб. Къде Това те е намирам? първият лайв в Наистина? Instagram. Да. Ами честито. Сега съм правил само лайфове в TikTok. Супер. Добре. Абсолютно първи лайв. Чакай сега да разгледам къде се намират нещата. Ето тук отдолу ни излизат коментарите, ако има такива. Да, виждам. Виждам. В момента, само докато си нахванах темата с коментарите, наистина на всички ще ви бъде много полезно, ако се включвате с коментари и въпроси към Александър, докато сме го хванали на живо, защото после Изчезвам. не се После знае кога. няма никъде. Не е вярно. Ами, хайде да започваме сега. Аз имам толкова много въпроси, да ги карам поред, а пък хората, ако се позадвижат с въпросите по време на нашия разговор, ще те спирам и ще отделим малко време и за въпросите. Добре, супер. Така, сега, разкажи ми малко повече за себе си. На колко си години, откъде си? Значи, аз съм Александър Мачев. На 26, цели 26 направих ноември. От София съм, роден съм по спешност в Плевен. Там имам баба и дядо като цяло, но съм си от София цял живот. И от цели 3 години съм брокер. Супер, за 3 години голям растеж. Надявам се да става все по-голям, да. Много хубаво, супер. Аз сега се извинявам на всички, че така поглеждам, обаче тук съм се сложила свещова и си чета въпросите, да. Добре. Ами преди да станеш брокер, с какво си се занимава? Като цяло започнах с графичен дизайн. Бях ретушист на Moschino. Бил съм в Италия няколко месеца като главен ретушист на Moschino. Върнах се в България, станах монтажист по телевизии и отделно фрилансър като фотограф. С фотография се занимавах доста. И бях фотограф в една брокерска фирма, брокерска агенция, където така ми се зароди любовта към имотите. Бях 1 година фотограф на имоти и така се влюбих в имотите и в професията. Беше ме много страх да пробвам, защото всички казват, леле, много е трудно, мнението на българите като цяло за брокерите е много гадно и това много ме спираше. Обаче в един момент желанието ми надделя. Аз знаеш ли, че имам теория по този въпрос. Факт е, че мнението на хората като цяло за брокерите не е цветущо, но истината е, че ти ако имаш за себе си мнение, че си добър човек, че до сега си вършил каквато и работа да си работил, че си я вършил с сърце, с отдаденост, с внимание към клиента, в такъв случай това не би трябвало да те спре, най-малкото, защото твоята лична сфера, която аз така, сега ще ме чуеш колко пъти ще кажа лична сфера, но в действителност е така, че ти като си добър човек, каквото и да работиш, няма как изведнъж да се обърнат нещата и да си нещо друго от това. Да, не, то в смисъл като цяло имам предвид, че хората мислят лошо за брокерите, но това може би най-много ме спираше да започна. Виж, ти много си усилила лампата и аз ще си усиля. Аз съм си взел светлина специално. Дерна работа. Да, няма как. Да, не е просто помещението, в което се намираме малко по-тъмно и затова... Да, и аз. Мен даже тази лампа тук не ми свети въобще. Трябва да я сменя. И като монтажист въобще в тази сфера си наясно, че тия детайли са изключително важни. Така, защо и как реши и кога всъщност ми е другия въпрос да се презентираш в социалните мрежи? Защото много хора започват като брокери, обаче това нещо някакси не е на преден план. И как стигна до този момент? Ами, като цяло в момента, дори да излезнеш, ако пътуваш с градски транспорт, Мигъл, в който се качиш в някой автобус, единственото, което виждаш е хора как си гледат в телефоните. Това е абсолютно навсякъде. Дали ще си на плажа, дали ще си... Дори в киното има хора, които си гледат телефоните. Така че в момента е такъв период, където абсолютно всички хора, независимо на каква възраст са, те са в социалните мрежи, постоянно. Facebook, Instagram или TikTok. Това са трите, може би, най-главни места, където хората прекарват с часове. Да кажем, моя личен скрин тайм
колкото и срамно да е, аз на ден имам към 9 часа до 10 часа и половина скрин тайм на телефона. Така че хората прекарват страшно много време в социалните мрежи и на всеки трябва да му е ясно, че там е бъдещето. Даже аз пак с моите теории, обаче и ще се обърна и към колегите брокери. Колеги брокери, това даже не е бъдеще, то е настояще. То е настояще. Ние живеем в това нещо и вече доста голям брой брокери са се активизирали, за мое огромно щастие, да се презентират по един или по друг начин. Всъщност, нали, тук при теб нещата са се получили в много възходящ ритъм. В смисъл, за кратък период от време, изключителна гледаемост, нали, после ще се говорим в цифри. Нали, не на всеки може да му се получи. В смисъл, може на много хора да им се получи, но не на всеки може. Това обаче не означава, че ти не трябва да присъстваш в социалните мрежи, защото дори да имаш там някакви 500-1000 човека, които ти ежедневно облъчваш по една или по друга форма, те пак ще ти носят бизнес. Така че... Даже да имаш по-малко последователи е според мен по-важно. Защото тези по-малко последователи са ти много по-лоялни. Ами аз ще ти кажа, понеже си чета маркетинг статистики, за миналата година бюджета на големите брандове. Това е в световен мащаб. Ние тук в България статистики в тази посока нямаме. Никакви нямаме, но аз се ползвам статистиките от чужбина. За миналата година брандовете са инвестирали 65% от бюджета си за реклама към микроинфлуенсърите, което означава, че дори брандовете, големите брандове, разбират разликата между това да управляваш по-малка сфера на по-малка аудитория. Примерно микроинфлуенсърите сега може да се подведа по, примерно да кажем 3000-5000 човека, но това са вярна аудитория, която, каквото и да им покажеш, те ще са на 100% сигурно, че ти най-малкото си го ползвал. Нали? Тук си говорим за шампуанчета и така нататък. Пренесено обаче в нашия бранш, за мен лично всеки един брокер се явява микроинфлуенсър в своята си сфера. Да, така е. Но да, прав си, че малките профили също могат да донесат много бизнес и това не трябва да спира никой. Аз имам само 1000 човека. 1000, ама ги имаш. 1000 човека, ако се съберат в една стая, не може да се повярвате колко много са 1000 човека. Ти знаеш ли, че аз на мои презентации правя точно това. Google има една опция, като му напишеш колко човека, примерно там, как изглеждат 500 човека. Да. И Google веднага праща снимка как изглеждат 500. Това са нереално много хора. Изключително много хора. И ти си представи, че си всеки ден влизаш в тази зала и тия хората слушат, гледат, реагират. Някои не реагират, но няма значение, важното е да те виждат. Много хора са това, много. В момента е толкова лесно да се правят гледания. В смисъл, буквално всеки може да направи 1000 гледания. 1000 гледания в момента нищо не е. Те се правят изключително лесно. Така е. Сега ще си поговорим и за брой гледания. Да. Добре, айде да почнем отзад напред. Ти кои социални мрежи развиваш? Аз като качвам видеа, ги качвам абсолютно навсякъде. В Facebook, Instagram и TikTok. Сега LinkedIn също е хубаво да се качват, обаче аз малко съм го оставил на заден план, просто не ми допада самото приложение, но най-много гледам да развивам TikTok. В момента TikTok е много силно. Тоест, можем да кажем, защото на мен ми се иска от този разговор с теб, хората утре като се събудят и да имат някаква стойност да си взели днес, което могат да приложат утре, още утре. В тази връзка, твоя съвет, той абсолютно се присъединявам към това, което каза, че това са трите основни платформи, които всеки един брокер, който уважава себе си и бизнеса си в дългосрочен план, трябва да използва. Да, правилно ли? 100%. Окей, добре, това си го чеквам. Да. Добре, а тогава откъде ти идва основния бизнес? Ти каза от TikTok, нали така? Моя личен бизнес, да, 90% от моя бизнес е от TikTok. Я пак 90% от сделките ти? 90% от всичките ми оферти, които съм имал и които съм продавал, са от TikTok. Благодаря. Много? Да. Аз не работя, в смисъл, имам сфера от 3 човека за сега, с които съм имал сделки, но всичките ми останали оферти са от TikTok, които са като цяло
доста. Аз нямам малко оферти за продажба. Имал съм немалко сделки, което така да се изчеткам малко сам. И голяма част от сделките са от TikTok, да. Добре, а можем ли, какво би казал на хората, които все още смятат, че TikTok е за децата? Имам перфектния пример за тези хора. Имах една, вече не ми е най-голямата сделка, но сравнително голяма сделка за почти 500 000 евро, която ми се осъществи от TikTok, благодарение на едно 16-годишно момче, което знаеше, че майка му и баща му си търсят къща, докато си скролва вечер след училище в TikTok, попада на моето видео, където рекламирам въпросната къща, остави ми коментар, на който пише, нали, леле е страхотна къща, сега я показвам на мама. В смисъл, типичен коментар за 16 годишно дете. И буквално 2 часа по-късно майка му ми звънна, организирахме оглед за утре, нали, за следващия ден, и на следващия ден те я депозираха на цена, без въобще никакъв коментар да правят, без нищо, директно от TikTok. Което е 500 000 евро с и сравнително добра сделка. И това детето вижда къщата, казва на майка си и майката идва и я купува. Се оказва, че и майка му ме следва в TikTok. Просто не е попаднала на това видео. Така че майка му, аз я спомням доста добре, тя беше някъде около 38. Хем детето и което е на 16 има TikTok, хем тя, която е на 38 също има TikTok. Аз ще ти разкажа в тази връзка една история. Тя е моя лична, няма нищо общо с имотите, но в тази връзка за годините специално. Обажда ми се моя много близка приятелка, какво правиш, нали, чисто женските разговори, и ми казва, на майка ми нещо и стана. Викам, какво и стана? Ляга си 15 минути, вика, по-рано, и каза, аз ще си легна по-рано да си разгледам TikTok. Майка е над 60, нали, смисъл да добиеш. Баба ми е на 77 и също има TikTok. Тя заради тебе има TikTok. Не, тя гледа, тя ми изпраща някакви видеа на котки постоянно, така че вече всички имат TikTok. Добре, значи в този мит, че TikTok е за децата, го приключваме. Аз даже си знам точната статистика за хората, които ме гледат, тъй като аз ги следя тези неща, защото ми е любопитно. Имам някъде към 78%, почти 80% от хората, които ме гледат, са между 14 и 24 и 20% са от 30 нагоре, което 20% от всички, които ме гледат, да са от 30 нагоре, това са много хора. И това е супер. Колко си в TikTok? Мисля, че 32 000 някъде. Добре, а в Facebook? В Facebook имам пак около 30 и имам една Facebook страница, която е професионална Facebook страница. Там са ми някъде около 10. Нещо такова. Добре, а какво ти е мнението за, понеже ти го зачекна сега с професионалната страница, какво ти е мнението за това брокер да има два различни профила? Един професионален и един личен? Не е задължително да имаш професионален профил. Като цяло аз до сега не съм получавал никакъв бизнес от страницата си. Единствено съм я направил, за да качвам и там видеа и те да достигат до съвсем различна аудитория, от която ще достигнат от личния ми профил, примерно. Идеята ми е видеата ми да достигнат до максимален брой хора и само заради това имам страница. И заради ревютата. В страницата си имам много ревюта от клиенти. Всъщност и аз за това направих страница на агенцията. По принцип съм против. Сега в случая този профил, имам и друг профил, но този профил е защото той е много нишов и трябваше просто да е отделно. Но от Фейсбука ми, който така или иначе си е пълен с брокери, стана някакъв микс между лично и професионално, защото аз изповядвам точно тази философия, че ти първо си човек, после си брокер или там каквото друго си. Нали? Всъщност няма никакво значение с какъв бизнес се занимаваш. Да, абсолютно. Ти си лицето на твоя си бизнес и би следвало това да ти е профил, освен ако не искаш бизнесът ти да има отделна страница, но това е съвсем отделно. И съвсем различно от това Мария Рабаджиева, после Мария Рабаджиева брокер, после Мария Рабаджиева ACFO и така 15 страници. Да. Никакъв смисъл.
Добре, да си поговорим тогава малко, понеже си хванахме линията с цифрите. Колко ти е най-скъпата, т.е. най-високо бюджетната сделка от социалните мрежи? Става в случая най-вероятно от TikTok, но все пак. Да, от TikTok е. Най-скъпата, най-високо бюджетната ми сделка е 720 хиляди евро. Евро, да. От TikTok. Да. Много пари. Аз смисъл, ти първо като може би не трябваше да ми ги казваш предварително и сега аз съм толкова изненадана, колкото бях по телефона да си говоря. Да. Не, аз от TikTok съм имал страшно силни месеци, които като цяло може и да надвишават 700 хиляди евро за месеца като сделки, но само една сделка е 720 хиляди евро от TikTok. От продавач, който се е свързал с мен чрез TikTok. Тя много бързо брокерите сметнаха колко пари си прибрал, да знаеш. Няма проблеми. Така, добре. Колко време, понеже сега ще кажат, знаеш ли, брокерите също имат възражения. Понеже първо си работих с клиенти, продавачи и купувачи, ние се обучават да оборвам възражения. Ти знаеш много добре, те са това. Така, сега в момента може да си направя наръчник на възраженията на брокерите в направление използване на социалните мрежи. Да. Брокерите много често ми казват следното. Мария, аз нямам време да се занимавам, нямам време да качвам, не мога като вляза в имота, те хората вървят след мен. Тук само ще отворя една скоба, като нещо полезно за хората, за брокерите, които ще ни гледат и ни гледат в момента. Организирайте си втора среща за снимки. След като не става от първия път и видите, че не е удобно, не е подреден имота, не изглежда добре и така нататък. Нали? То много зависи от спецификата на имота и вътре от състоянието, но като цяло просто си уговорете втора среща и няма нищо лошо, защото ще си изглеждате като едни професионалисти, които искате да свършите работата качествено. Това беше... Това е много така. Аз, да кажем, абсолютно всеки път казвам, че нещо не ми харесва. Не съм от тези, които имате страхотен апартамент, аз още не знам как не се е продал, никога не съм такъв. И това с видеята като цяло е най-големият ми плюс да взема ексклузиви, защото аз гледам да работя само единствено с ексклузиви. Имам примерно 2 оферти, които не са ексклузивни и това е. Всички останали са ми чисти ексклузиви и всички стават ексклузиви благодарение на това, че правя видеа. Така че това също е много голям плюс. Ти ми каза нещо вчера, ама сега ще накарам да ми го кажеш пак. Какво са ти казали продавачи, които се свързват с теб, да им рекламираш видеото в TikTok? Този същия коментар беше за тази къщата, която продадох на момчето, което беше на 16. Тъй като на мен това, което са ми казали други брокери, е, че много се притесняват от хейта. В смисъл отдолу, много сериозен хейт, всички ме хейтят и така нататък. Собственика на къщата за 500 и там колко хиляди казах, то беше преди 2 години, аз забравих, за тази въпросната къща, се свърза с мен и ми казва: леле, искам и моята къща така да я хейтят. И се смя по телефона, много се кефел на хората, присмивал им се и искаше и неговата къща да бъде хейтена в моя канал. И тя си беше хейтена, в смисъл на хейтиха я, естествено. Това първо не трябва да ти прави впечатление на тебе, защото ти така или иначе ще я продадеш. По един или по друг начин, рано или късно, този имот така или иначе ще се продаде. Но лоша реклама няма. Аз даже държа да има хейт. И аз за това в моите видеа правя... В моите видеа, примерно, не показвам банята, не казвам многостаен апартамент, показвам само 2 стаи, защото правейки това, подтискам хейтерите да хейтят. Нали, как този апартамент е многостаен, като има само 2 стаи, къде е банята, къде ще ходя до тоалетна, това ми е може би най-честия коментар в последните 4 месеца. Спрях да снимам баните на моите имоти. И ми е толкова забавно. Моля? Абсолютно. Трик е това. Това е най-забавното нещо. Последните примерно 13 или 20 видеа не съм снимал баните,
и под абсолютно всяко видео има поне 10 коментара, къде ще ходят до тоалетна. Което е страхотно, в смисъл, нека си коментират. Добре, аз друго си мисля. Сега като не си им снимал банята, не те ли питат къде могат да го видят целият този имот? Или просто си... Могат да го видят на оглед. Да заповядат и ще го видят от до. Ще им дам цялата информация. Аз за това не давам информация във видеята. Не харесвам, когато във видеята се дава информация, просто защото няма да има гледания. Да, това е много интересен начин да се предизвикаш хората. Да, много хора започват видеото с къща 800 квадрата, спалня от 20 квадрата. Като цяло никой в TikTok, нали, може това да подейства в Facebook, защото във Facebook аудиторията е малко по-възрастна, но в TikTok това няма да има успех. Защото те като кажеш здравейте, казвам се и вече... Да, първите 3 секунди и край. Като каза първите 3 секунди, как си измисли интрото? Интрото ми беше като цяло, като започвах да качвам, аз минах през няколко интрота. Задължително гледах да има въпрос, за да може хората да отговарят в коментарите, още преди да са изгледали цялото видео. Като цяло аз започнах с искате ли да видите как изглежда апартамент за еди си какви пари. Хората в момента ми коментират не искаме. Абсолютно пак под всяко едно видео има поне 30-40 не искаме. И след това пък пробвах интрото ми да бъде как изглежда апартамент за еди си какви пари, но тогава нямаше тези коментари, които са не искам да го видя. Да. Така че интрото, ако искате гледаемост, трябва да има задължително въпрос в интрото, за да може да отговарят на въпроса, който задават. Много яко. Че, в смисъл, хубаво е, аз много ти благодаря и така ще продължим до края да има нещо полезно за хората. И в тази връзка, като казах хората, Крис Георгиева те пита, имаш ли постинг плани, по колко видеа седмично качваш? Супер въпрос. Да, хубав въпрос е. Като цяло има много митове за това, че трябва да качваш по 3 видеа на ден, за да си развиеш акаунта, че трябва да качваш в определен час. Ами в TikTok това нещо го няма. Сега във Facebook може би е вярно. Не съм се интересувал толкова от Facebook, просто защото наблягам повече на TikTok. Но в TikTok никога не може да знаеш кога едно видео ще стане вайрал. Аз съм имал видеа, които примерно 2 поредни седмици са били на 2000 гледания и на третата седмица от 2000 стават на 200 000. Така че, когато и да го качиш в TikTok, дори да го качиш в 4 сутринта, което е грешно, защото повечето хора спят, но дори да го качиш в 4 сутринта, винаги може да стане вайрал. Винаги. Но не го качвай в 4 часа. Поне към един, когато децата от училище приключат училище, тогава. Към един и половина, 2. Може би най-добре. Постинг план правиш ли си или всичко е... Хубаво е да си имаш постинг план. Аз съм от тези, които са малко по... Не харесвам плановете, колкото и грешно да е. Не мога да си спазвам планове. Качвам когато ми скимне, сядам, заснемам нещо за 10 минути, обработвам го за още 5 минути и го качвам. Ето днеска направих едно видео, което в момента е в профила ми, как брокерите продаваме имоти. Да, това видео като цяло го направихме, заснехме го и го обработихме за 7 минути някъде и беше качено за 7 минути. Аз всъщност имам такава публикация, която ще излезе утре, такъв рил. Точно такова видео, което е снимано за под 5 минути е снимано, обработено е за още 5 долу-горе и всъщност за 10 минути имам готово видео. Да. Добре, само пак ще се върнем. Колко време ти отнема, когато влезеш в един имот и снимаш това, което ти качваш в TikTok? Защото те твоите изглеждат долу-горе по един и същи начин. Моите са абсолютно еднакви. Да, имотите са различни. Да, но видеята ми са абсолютно еднакви. Можем ли да кажем някаква квадратура, за да се ориентират брокерите на имот? Мога да дам пример с едно от последните ми видеа, които бях направил за един пентхаус от 380 квадрата.
апартамента го заснех за 10 минути. И го обработих за 10 минути. Като цяло 20 минути за обработката на пентхаус от толкова много квадрати, с хората, които бяха вътре, с местенето на някои предмети. Защото, примерно, на масата имаха чанти и телефони, всичко това трябваше да бъде преместено някъде, така че 20 минути с обработката. Добре, аз нямам какво да кажа. Аз знам, че може много лесно и това е към брокерите. Това са оправдания. Нямам време е оправдание. Не е удобно, не е оправдание. В смисъл е оправдание. Да. Ще ми отнеме много време, пак е оправдание. И то лично към себе си се оправдаваш, защото то е за тебе. Нали, това видео ти реално така работиш. В смисъл ти така си изградил работата и това нещо ти носи бизнес. То може да всеки един. Абсолютно на всеки един. Не, много бързо се случват нещата. В смисъл, ако знаеш, ти трябва предварително да знаеш какво точно искаш да направиш във видеото, как горе-долу да го монтираш. И в мига, в който ти разбереш как точно ще го монтираш, снимането е много лесно. Зависи точно какво искаш да покажеш. Има хора, които искат по-подробно да снимат имот, тогава естествено ще е малко по-дълъг процес. Да, и пак не е чак толкова трудоемко, колкото хората си мислят. Аз имам YouTube видеа, които са много подробни и там вече съм малко по-професионален. Там показвам квадратури, разказвам примерно плота, MDF и така нататък, всякакви такива подробности. С професионален оператор и звукар едно такова видео се снима около половин час, 40 минути максимум, което пак е малко. Можем ли да дадем съвет тогава на брокерите, които не могат да се снимат имотите, които не знаят как, просто да наемат професионалист за това нещо? За заснемането на самия имот като цяло може да се ползва и фотографът на фирмата. Той си има вече техника. Ако има такъв. Ако има такъв. Ако няма такъв, в момента много млади видеооператори и монтажисти търсят работа и са готови да свършат нещо такова за минимална сума пари. Знаеш ли, аз като започвах, т.е. точно ми беше в зародиш тази идея да създавам агенцията и отидах при Жаро Янков от Primo Plus да му споделя тази идея, защото във времето индиректно ми е повлияло до много голяма степен на моето развитие като брокер и въобще за социални мрежи и така нататък. И му казах, че искам да правя това, много ми е интересно, споделих му идеята и той знаеш ли какво ми каза? Много ти е хубава идеята, това в дългосрочен план ще пожени жесток успех, обаче се намери и втора работа, защото брокерите не обичат да се плащат. Да. И до някъде е прав, до някъде не. Има в момента монтажисти, които могат да монтират едно видео за средно 50 лева. Аз чувам доста различни мнения в тази връзка, че нали, едни казват това е супер много, защото ти слагаш едни субтитри и си готов. Сега, пак много зависи какъв ефект търсиш и какво искаш. Другия вариант е просто да се научиш да го правиш сам. А вече има и програми, които го правят автоматично. О, да. Ето виж, тук има въпросите какви програми ползвам за обработка. Аз ползвам две. Едната е професионална, тя не е за телефон и се казва DaVinci. Тя е вече професионална програма за монтиране, но тъй като съм бил монтажист по телевизии, знам как се използва такъв тип програма, но може би програмата, която в момента ползват всички контент креатори е CapCut. CapCut е за телефон, толкова интуитивна програма, толкова лесно може да се разучи и всеки може да обработва каквото идея на нея. В смисъл, програмата е перфектна, тя има всичко готово. Да, така е. Да, това е може би най-добрата програма в момента. CapCut се казва. CapCut. И безплатната и версия също има толкова много опции, които може да се ползват без да се плаща абонамента. Аз съм с платения абонамент и сега аз си оплатих, доволна съм. Те сумарно, ако си сметнеш колко са ти абонаментите, защото аз имам много.
Аз имам много. Да, но нали, хората, които не се занимават толкова с контент креатив, може би една програма ще им е достатъчна, но дори и да не я платят, пак има достатъчно опции. Има хора, които ще вземат 20 лева за монтиране на цялостно видео за имот. Така е, знам. Така че дори да не ви се занимава да монтирате сами и да си кажете, леле, нямам време да монтирам, 20 лева. Това е една вечеря в Хепи. Много им се вижда. Аз винаги, сега в момента наистина се срещам с много такива възражения. Наистина не им се дават пари. Аз не конкретизирам конкретни хора, нали, или това е масово. Мисъл, наистина е масово. Просто не им се дават пари. И сега аз по-скоро ще искам да се съгласиш с мен, естествено, ако си съгласен, че достатъчен брой хора, брокери, вече са се усетили и вървят стремглаво нагоре в презентацията си в социалните мрежи. Можем ли да кажем, че ако, айде до 5 години ще дам някакъв такъв по-дълъг срок, брокерите не се ориентират и не започнат да използват усилено и засилено социалните си мрежи, бизнесът им ще стремглаво ще тръгне надолу? Мисля, да, аз тук съм напълно съгласен, просто защото вече всичко е в социалните мрежи. Всеки, когато не знае нещо, се обръща към социалните мрежи. Хората вече си добиват, примерно, новините през социалните мрежи. Аз не съм гледал телевизия от 7 години някъде и всичките новини, с които съм запознат, са от социалните мрежи. Така че в един момент, в смисъл то вече е така, но ще става все по-така, че всичко ще е само и единствено в социалните мрежи. И хората, които в момента са на по 16, ще си търсят брокери в TikTok. Няма да пишат или да разпитват майка си или леля си, случайно да имате брокер в TikTok. Те ще пишат брокер София в search bar, ще пишат брокер Пловдив, брокер Варна и който излезе на първо място, най-вероятно ще спечели. Знаеш ли, аз много дълго време чакам този момент, в който, защото смятам, че е много полезно за крайния потребител на нашата услуга, т.е. нашите клиенти, това брокерите да излизат в социалните мрежи и да се показват първо какви хора са, какви интереси имат извън недвижимите имоти и след това каква им е експертизата в професията им. Защо? Защото колко според теб брокера следва един обикновен човек, който няма достъп до нашия бранш? Колко човека в социалните си мрежи има, които са брокери? Клони към 0. Един максимум. Аз съм много оптимистично настроена и да кажем, че съм дала един абсолютен максимум 5. 5 е много. Много е, но да кажем абсолютен максимум. Да. В София колко брокера сте? Имаш ли представа? Не, много. 13 хиляди и нагоре. Така. Значи, да разбираме, че в сферата си говорим, в личната сфера, нали, тия последователи, които всеки един от нас има, може би шансът ти е 1 към 13 хиляди, защото, т.е. 1 към 3 или 1 към 5, а не 1 към 13 хиляди. Защото те просто няма да ги следват. И така, какво се случва за крайния потребител? Аз много лесно мога да си харесам брокер, който да ми отговаря на моя майндсет, на виждането ми въобще за продажба на имот или дори как си презентираш имотите. Ти сам каза, искам и моя имот така да го хейтят. Може пък някоя брокерка да прави някаква супер елегантна презентация и това да е нейния стил и аз много да се препознавам това нещо и да кажа, ето е моята брокерка. Това е най-важното, защото аз когато работя с продавачи, тъй като аз в момента съм фокусиран на 99% само в продавачи, всички продавачи, с които до сега съм работил, са едно към едно като с моя характер. Благодаря. Да. И може би те го виждат това и го усещат през социалните мрежи, защото особено аз гледам всяко второ видео да не ми е свързано с имоти. Аз се снимам как е сега, да кажем, имам едно много... В момента става вайрал видеото, което въобще не беше вайрал последните 2 седмици. Как се уча да си управлявам дрон. Качвам си видеа как пътувам до Италия, примерно. Качвам видеа как готвя. Нещо коренно различно, което въобще не е свързано с имотите. И по този начин позволявам на хората да ме опознаят като човек.
въпреки че пак няма как да ме опознаят на 100%, всички си мислят, че съм еди си какъв си, че съм супер надут и така нататък, но това е нормално. Но хората, които се припознават с мен и продават нещо, ще се свържат с мен, защото знаят моя характер и срещата ми с тях е топла, вече тя не е студена. В смисъл не е да съм го намерил в имот БГ и те първа да стоплям този контакт. Той ми звъни вече готов. Да, звъни ми и ми казва, искам да работя с теб. Направо ела да разписваме. Идва из договора. Виж, от гледна точка на продавач, когато се поставя и видеята, че достига до... Чак само да си отворя секунда. 780 хиляди гледания. Права ли съм? Да, средно. Да, не, средно. Средно, да, тук няма да се обиждаме се. Да, извинявай. Средно 780 хиляди. Ако искаш го дай на всички агенции в България, този имот, че до толкова хора няма да достигнеш, ако не са на социалните мрежи. Да, така абсолютно съм съгласен. Но много хубаво го каза и даже нямаше нужда да те питам в тая връзка, че е много важно да те харесат като човек, преди да те оценят като брокер. Изключително важно е. И всъщност, чрез тези си различни от имотите публикации, ти караш, т.е. привличаш към себе си хора, които резонират с твоите виждания за живота, лайфстайл и така нататък. И така хем на теб ти е по-приятно да работиш с тях, хем на тях. Естествено. И най-малкото това всички брокери, сега тук се отделям от социалните мрежи, всички брокери ще се съгласят с мен, че когато в една среща с клиент ти искаш да скъсиш дистанцията, неминуемо започваш да говориш за лични неща. Нали, дали това ще е котката ти, нали, ако разхожда някаква котка. Дали ще е бебето, което реве в другата стая. Нали, ако ти пък имаш деца, ще кажеш да, бе, нали, първите 3 месеца, така и така. Това го казвам от гледна точка на майка. После, в смисъл всичко, фитнес, кучета, абсолютно всичко. И всъщност това е абсолютно целенасочено го правиш, за да можеш да скъсиш дистанцията, за да разбереш какъв човек стои срещу тебе и някакси разговора вече да не е толкова строго официален и студен. Да. Да стане по-топло и по-уютно въобще в атмосферата. И в тая връзка много често се е получавало, той на теб сигурно се е случило просто да не можеш да пробиеш при някой. Просто не си пасвате като характери. Доста често се случва, ама не е нещо, което да трябва да те притеснява за работата ти и да си кажеш аз не ставам за брокер, примерно. Не, просто не е твой човек и този човек ще си намери брокер, с който ще си паснат и в това няма нищо. Да, много яко. Да, аз не държа да работя с всеки продавач на 100%. В смисъл, даже много често ми се случва аз да отказвам оферта, просто защото знам, че с този човек няма да се разбера. Докато може би много брокери не го правят това, мисля, че трябва. Те искат да вземат офертата на всяка цена, което за мен е... В смисъл най-много, после хем да не му свършиш работа, хем той да те намрази и да ти остави лошо ревю. Аз също съм на това мнение. Смятам, че и доста брокери вече, как да ти кажа, гледат така да си направят нещата, поне това са моите наблюдения, така да си направят нещата, че и те да се чувстват удобно. Сега тук си говорим, нали, за агенциите, които качествено и адекватно си обслужват клиентите. Другите въобще не са тема на нашия разговор. И другото за мен, което е много важно, е, че не трябва в социалните мрежи да сме супер професионални. Много хора искат да са изключително професионални, всички да разберат колко много знаят, но това също според мен е грешно. Знаеш ли, пак на възраженията на брокерите ще се върна, аз защо да си показвам личния живот, като те ще искат да работят с мене като брокер? Това е много често. Или аз не искам да си показвам личния живот. Това аз ще кажа така. Социалните мрежи изграждат образ такъв, какъвто ти искаш да изградиш за себе си. Никой няма да влезе у вас да видят как живееш, ако не се снимаш какво е у вас. Уважавам избора на някои хора, които не искат да си показват децата и това е абсолютно техен личен избор. Но това пък не означава, че ти не трябва да присъстваш изобщо, защото не искаш да си показваш децата. Така че строго индивидуално всеки трябва да се вземе своя личен избор за това как иска да се презентира в социалните мрежи, но задължително личният елемент трябва да участва. Видя ли
коментара. Разкажи тази история за заведението, защото ще е много интересно за хората да я чуят. Кое заведение? Дето ми разказа вчера на съседната маса. Да, ами, точно заради ето това. Да, То аз го добавих съвсем без да искам като цяло, просто ми хареса как звучи. Но нещо такова е много запомнящо се и това, което с теб си говорихме преди, нали, самия лайв, беше как бях излезъл на вечеря и на съседната маса едното от децата, те бяха малко по-възрастни и няколко деца. Децата си скролваха в TikTok и попаднаха на мое видео, което веднага скипнаха, защото не всички харесват този тип видеа или съм досаден на повечето хора. Но в мига, в който околните чуха, нали, искате ли да видите как изглежда, в мига, в който махнаха видеото, повечето хора на масата, те бяха 5 човека на масата, 3 от тях бяха и всичките го изимитираха, което е супер. В смисъл, щом се запомня, значи много действа. Да, задължително е това да си имаш нещо твое. Качеството. Да, това е момчето, което ми качва после нещата в YouTube и постоянно ми се кара колко е зле качеството на лайфа и как това в YouTube изглежда отвратително. Така е. Ние снимаме на тъмно, има много шум. Какво да правиш? Такова е. Да се върна на това, че всеки един трябва да се отличи с нещо и смятам, че през тази година имам такива пророчески виждания, че тази година ще излязат на преден план и ще се отличат хората, не които произвеждат еднотипно съдържание. Какво имам предвид под еднотипно съдържание? Не това, че ти казваш едно и също във видеото. Това не е еднотипно съдържание. Еднотипно съдържание е когато 400 брокера днес аз видя, които ме учат какви документи са ми нужни за продажба. Да, това ми е болна тема. Това е еднотипно видео. Защо? Да запомниш кой ти го е казал. Защото те първо изглеждат по един и същи начин видеята. След това всички брокери в тия видеа, според мен, искат да изглеждат по един и същи начин. Искат да изглеждат професионално и умно. Точно така, се получава обикновено обратния. Единственият пример, който мога да дам с човек, който е презентирал някакви документи, кои документи ще ви трябват и съм запомнил от много хора, защото мене в TikTok като цяло ми излизат нон-стоп брокери. Единственият, който съм запомнил от абсолютно всички еднакви брокери, които качват един и същи контент, е момчето от миналия ти лайф. Велизар. Да, той. Ние с него се познаваме, ние сме снимали заедно видеа. Като цяло той е единственият, който ми направи впечатление и обяснява за документите, които ще ти трябват за една сделка по коренно различен начин от всички останали и това го прави запомнящо се. Ние с него си говорихме, ти каза, че си го гледал лайфа всъщност, ние с него това си говорихме, той си е хванал една негова линия, която първо много резонира с него като настроение, защото той очевидно си е шегаджия и в живота, но честно да ти кажа, понеже аз не го познавах преди лайфа и бях изключително приятно изненадана от разговора, който проведохме. Беше супер структуриран, беше изключително възпитан, т.е. ако вие само видеото, ще си кажа, да, има познания, обаче легали са, и имах така представа за него, че такова нещо ме чака и в лайфа. Нищо общо. Да. И той си е хванал неговата линия и това се отличава и това работи за него. И тук е момента сега може би да обърна внимание, че всъщност всеки един човек, всеки един брокер може да се отличи с нещо. То не е нещо невиждано и нечувано. Просто ако гледа към себе си и изкарва на преден план неговото лично отношение въобще към процеса на работа. В противен случай, ако работиш по кълъп, по скрипт даже, ако искаш, може да го кажем, то просто няма да се получи този ефект, който, примерно, ти постигаш, Велизар постига. Да, твърде много са хората, които сядат облечени в костюм и да обясняват кои са договорите, в смисъл документите, които ще ти трябват, за да стигнеш до това. Да, това казвам като пример, тия полезните информации са доста, но обикновено съдържанието е долу-горе такова. В тая. Аз винаги съм казала, че 100 пъти по-добре вместо да учиш хората, т.е. да даваш информация, която хората могат да се намерят в Google,
И за това нещо няма нужда да ми го казваш на видео, при положение, че аз ще го напиша като изречение и ще ми излезе цялата налична информация. И то от юристи. Нали? Примерно. Но ти можеш да разкажеш за някаква сделка, която на теб се е случила, която ти си преживял и това няма как някой друг да го разкаже, защото ти си бил там. Да, аз имам такива видеа, които имат много, много голяма гледаемост като цяло. И те са дълги видеа. Те са видеа по 7-8 минути. Аз ще да те питам за Не, какво ми става днес? Продължителността. Да, благодаря. Какво ме попита? Това продължителност са ти видеята, освен тези за имотите, защото те са еднакви долу-горе. Да, за имотите ми гледам да са около 30 секунди. Всички останали гледам да са поне над минута. Минута-две. Аз четох една статистика сега, че тази година TikTok прогнозират, че дългите видеа и то, те си мислят, че се пуснаха до колко? До 30 минути? 10 минути. 10 минути и всички видеа, които са над една минута, ще бъдат бутани към повече хора. Така че аз ще наблегна на над една минута видеа. То може би е някакъв микс, трябва и от едното, и от другото, и от третото да имаш. Да, така е. Но като цяло аз сега мисля да правя малко по-различен контент. Нали, освен показването на имотите, то ще си остане същото, но ще наблегна на видеата, които са над една минута. Аз имам едно питане за теб, свързано с Instagram. Аз съм огромен фен на тази социална мрежа. Честно ти казвам, ако не бях задължена, нито една от другите нямаше да ползвам, въпреки че Фейсбука ми е по-развит. Но Инстаграм е много нишов. Този сега другия. Не съм. Тук е единственото нещо, където се различаваме. Ти не я харесваш? Не. Инстаграм много трудно може да достигнеш до хора, които не те следват. Докато TikTok е само хора, които не те следват. Да, много е различно, но пък аз имам теория, че от TikTok трябва да ги, в смисъл, може да ги препратиш просто към някъде. Тоест, то може на две места, или в Instagram, или в YouTube. Това са тези опциите, които са дадени в TikTok. Тоест, ако имаш YouTube канал, нали, шортовете трябва да са в TikTok, за да можеш пък да ги изпращаш там. Аз в случая си държа на Инстаграма, но при мен е много по-различно. Може би за брокерите, когато си говорим, аз казвам, че Инстаграм е визитката на брокера, защото аз, влизайки в твоя профил, отваряйки го, много лесно, за под 30 секунди, скролвайки надолу, ще видя последните 2 години какво се прави. Да. Това в Facebook е абсолютно невъзможно. В TikTok пък няма да ти изгледам всичките видеа, нали, които в TikTok изглеждаш някъде към 4 видеа и това е. Точно това е предвид. Докато Instagram, и затова те са съвсем отделни платформи и съдържанието, което, нали, консумират хората, е абсолютно различно в различните платформи. И Instagram е много готино, ако искаш да покажеш какъв човек си, хората много бързо добият представа. Ако ти правилно си подредил профила и правилно си организирал нещата, хората, влизайки, разглеждайки 3 хайлайта, които са ти първите, защото никой няма да изгледа до края всичките, и ти види публикациите отгоре, той може сам да се прецени за под минута дали иска да натисне follow или няма нужда от това нещо. Да, но в Instagram не може да достигнеш до хора, които не те следват. В смисъл можеш, ама много трудно. Много е трудно. Значи аз този профил съм го създала на края на март месец миналата година, 2023. До тук съм 909 човека, които са обаче, забележи, строго нищо. Да. В смисъл, айде да не са 900 брокера, но да кажем, че са 800. Аз в Instagram имам колко? 3000 и нещо. И съм си стъкнал на 3000 от няколко години. Ама ти си се разлегавал с тия цифри в TikTok. В TikTok там са много, гледанията са много, достигането до хората е страшно много. Ние ако бяхме направили този лайв в TikTok, щеше да е коренно различно. Да. И ще но аз бяхме да изкарваме пари. Ама аз нямам 1000 последователи, да мога да пускам лайв. Да, то май не важи вече. И не знам. Ще пробваме другия път в TikTok. Анализ. Добре.
Аз пък много държа да ги правя в Инстаграм. Между другото, първият епизод на тази поредица беше с Поля Христова, която тотално различно нещо, нали, от тебе, от Велизари, от гостите, които няма да кажа. Въжи само за битки, виж какво пише, че първи трябва да имаме битки. Трябваше, да. Нищо другия път, то си остава. Какво беше обещано? Добре, да. Аз съм много за. Супер, да ти стъпя на аудиторията, да раздвижа малко бойчик. Да. Не, те исках да кажа. Аз забравих какво говорих. Нищо, няма значение. За първият ти лайф тук. Да, с Поля всъщност тя тя много искаше да ме убеди да го направим в Фейсбук, понеже тя пък там е много силна. Да. И ми казва, но защо този Инстаграм? Ама мен никой ме следва в този Инстаграм. Ама защо? Не, викам, аз държа. И то защо? Защото смятам, че всеки един брокер трябва да има Инстаграм. И вчера, това ми се потвърждава, вчера ми писа едно момче, което работи в имотеката във Варна, и ме пита. Ма така, мисля, че беше с Надежда беше въпроса. Нищо, че тона не съм го чула, но така ми изглеждаше. Само в Инстаграм ли ще е този лайф? И аз казвам, да, само там ще е. И тя, ще трябва да си направя профил. Викам, ма ти по принцип трябва да си направиш профил. Не само. Хора нямат профил в Инстаграм. А трябва, защото много мои познати, които са по-малки от мен, нямат Фейсбук. Да, и това е така. Ама всички имат TikTok. Да, и това е така. Знаеш ли, добре, сега ще ти кажа, аз не го харесвам. TikTok? Да, ето сега най-вероятно ще се изненадам, но не, на мен ми губи адски много време това нещо, като вляза и просто съм като зомбирана. Това е страхотно, ако нали, клиентите са там, но ако аз трябва да прекарвам време вътре, просто... И Марти, който пише, че върши само за битки, постоянно ми мрънка TikTok. И сега тази година съм решила, че стартирам ударно. TikTok е много силно, много. Аз няма да спра да го повтарям това. Всички хора си мислят, TikTok е за деца, това. Всичките ми сделки, буквално всичките ми сделки са от TikTok. И имам само една сделка по препоръка, откакто съм от 3 години насам. Само една. А не получаваш ли и препоръки от TikTok? Тоест гледал съм Александър, ето обадим се на него. Да, това е постоянно смисъл. Препоръка, това казвам. Да, но тя е от TikTok. Да. Казват ми, значи хората даже не са работили никога с мен. Единственият брокер, който те знаят, е този, който са виждали в TikTok. И аз, тъй като имам този началния въпрос, който е може би по-запомнящ се, с искате ли да видите как изглеждате, смисъл ти като напишеш в TikTok искате ли да видите как изглежда, и аз съм човек, който излиза. И дори да не се сещат за името ми, в мига, в който напишете искате ли да видите, и съм аз там. Така че хора, които до сега не са се сблъсквали с това да им трябва брокер, пак могат да изберат мен, само защото съм в TikTok. Да, и защото има чувство, че те познават. Да, и това е така. Защото те за тях ти не си непознатия човек, ти си той, ето го гледам всеки ден в TikTok. Да, всеки ден, през ден, всяка седмица, няма значение. Ти един път ще имаш, колко пъти един човек има нужда от брокер? Долу, горе, не са повече. Така е, да. И то в най-добрия случай. Нали? И ти ако си хванеш от самото начало, примерно въжи за по-младата аудитория, и първо му, наем работиш ли? Не. Аз така си помислих, но нали, първо ти трябва наем. После оттам нататък дали баща ти ще изтегли кредит, дали ти ще имаш някакви спестени пари там някъде. Но нали, не повече от 3 пъти, 4 пъти в живота ти, накрая вече да купиш за децата. Мен ми звънат хора от абсолютно цяла България. В смисъл, звънат ми хора от Варна, от Бургас, от Пловдив, от Стара Загора, и всичките са имам апартамент, който искам да продам. Значи на ден ми звънат към 2. И това ми е, примерно, това е всеки ден. Говоря ден за ден. Средно ми звънат по 2, които продават имоти. Просто не са в София. Да. Което е, в смисъл, това е страшно много. Някои брокери не сядат да звънат имот БГ с толкова много хора. Те звънат примерно 4 и се отказват.
на мен ми звънат двама без да правя нищо. Тъй като аз в момента аз съм от тези. Ти го подценявай без да прави нищо, защото тази работа се е свършил просто вече. Да, не, аз качвам видеа, просто това за мен е толкова забавно да се снима и да се прави, че като цяло все едно не работя. А какво би казал на хората, които имат резерви към това да се снимат? Това го казвам, може би аз, тъй като съм имал няколко обучения в нашата агенция по различни офиси и това ми е едно от задължителните неща, които казвам. Кое е най-лошото нещо, което може да се случи? Най-лошото нещо е просто да не качиш видеото. В смисъл, никой никога няма да знае, че ти си се опитал да го заснемеш, че не си успял да кажеш някоя думичка правилно, че примерно си забравил да кажеш нещо или си сбъркал нещо. Просто няма да го качиш. В смисъл, никой няма да знае. Аз имам толкова много некачени видеа, защото са били скандално зле, но никой не знае, че съм ги снимал зле. Примерно, че съм си изпуснал телефона, че ми трепери ръката през цялото видео и нищо не се е виждал от имота, че не съм снимал примерно хола на самия имот, съм снимал само банята. Буквално никой няма да знае, че това нещо се е случило. Въпрос на практика е според мен. Аз ако ти покажа първите видеа, значи аз съм започнала като брокер, края на 2018 година, да кажем. Ако ти покажа първите видеа, той телефон е там долу на дивана, съм го подпряла. Аз съм горе. Тя картината, нали, може да си визуализираш как изглежда точно. Да. Ръце, чупя пръсти, 2 часа седя в имота, за да излезе една минута видео. Обаче с времето, с течение на времето, то просто свикваш. Така че, според мен е практика. Не, е много забавно да снимам видеа. Дори сам, значи, първоначално е супер странно. В смисъл, на всички им е странно, може би да си сложат така телефона и да си говорят сами. В един момент изтръпваш и ти е толкова забавно, защото аз, да кажем, си снимам така сам видео, как си хвърча с дрона вътре в къщи. И докато го снимам това видео, спирам, нали, там за някакви, примерно 5 минути и се чудя какво по дяволите правя. В смисъл, аз в момента седя сам, смея се сам на някакви неща, които съм казал, без да има никой около мен. И хвърча с някакъв дрон вътре в нас, всичките ми чаши хвърчат и падат. И ми е супер забавно, което е малко, в смисъл, странно, защото седа и си се смея сам. Но ако не ми хареса, просто няма да кача видеото и ти няма да знаеш, че 10 минути съм се смял сам на собствената си шега, докато се снимам сам. Но да, за мен процесът е много забавен. В смисъл, това е да си сложа телефона и да си плямпам някакви неща, които после мога да избера дали да ги кача или не. Да, ето сега може да дадем някакъв съвет на хората тогава. Ако имат резерви към това да ги пускат тия неща в социалните мрежи, просто да си ги слагат в папки и да си тренират разговора. Но аз, какво да ти кажа, смятам, че всеки един знаеш какви неща чувам? Гласа ми не е хубав. Бузите ми са големи. Вижда ми се тук, не знам какво на ръката. Към хора, това са неща, които никой друг няма да забележи. Нали, или ако забележат, че коментират, което пак си е плюс. Това за жените искам да ти кажа, че е доста смисъл, особено ако това ти е първото видео и долу те нахранят на къде ти. Въобще, аз съм толкова изтръпнал с всичките тези коментари, че не ми прави никакво впечатление. В принцип не би трябвало да прави впечатление, но първо жените сме суетни, нали, само секунда и да не се взимаш на сериозно. Но точно това е. Изобщо не трябва да се взимаш на сериозно. Не, те са го казали, смисъл самоиронията е висша, какво беше там, висша на интелигентност. Как се казваше? Забравих вече. В смисъл, много си интелигентен, когато имаш самоирония. Да, че аз вече тук тая от лампата ми почна да... Да, и аз стоплях и разговора. Обаче, много ти благодаря. Аз това искам да кажа, че първо се съгласи да участваш. После, че си получи един много хубав разговор, от който всеки, защото той ще се гледа на запис. Не гледай там, че има 15 човека в момента. Те после се гледат на запис. Другия път ще го направим в TikTok. Добре, ама ето, искам така да ме... Добре, айде. Готово. TikTok, това е сериозно. Добре, аз ще бъда на гости, обаче там ти ще си мислиш въпросите. Добре. Дио. Да, няма проблем.
Супер, найс. Добре, това ще се го обсъдим после в допълнителен разговор. Всеки един, който изгледа това на запис, след 2 седмици ще го има и в YouTube качено, но смятам, че всеки един може да си намери нещо полезно за него. И изключително много ти благодаря за това. Разбира се, и аз благодаря за поканата. Пожелавам ти една много успешна година. Ние пак ще се видим, пак ще се чуем. Още на 8. Да, ще бъде много забавно. Да, който е, сега ето тук е момента, който ще идва на Broker Pro, ние ще бъдем там и ще можем да се видим и да си говорим за всичко, което, ако според вас днес не сме казали. Нали? Точно така, да. Ще бъде много готино, аз нямам търпение за 8. Да. Хубаво е нещо, полезно и аз съм много щастлива, че вече вървим в тази посока, в която не се хейтим между агенциите, а напротив обединяваме се и си работим в колаборации, което е супер. Става се да, има си го хейта, обаче... Да, но става се по-добре и все по-добре ще става. Ето виж какъв един позитивен завърших на този разговор. Благодаря на всички, които бяха тук и гледаха и ще имаме и следващи епизоди, а пък с Александър ще направим един TikTok. Ще изкарваме пари, ще си правим бич. Хубава вечер на всички. Алекс, много ти благодаря и хубаво. Чао, чао. Чао на всички, чао.